sine na Neymar. Neymar kesin. Кръстен на Неймар. Нейка! Започнем видеото на 3D клип. И сега почваме. Тамаме. Ето мангатка. И да това спава. И ляваре, който се... Ай, капете ма на вода. Ставите. Става ляваре. Ляваре. Пребех си тишката. Заболя. Заболя, майка. Да, се върнем след малко. И върнахме се. Майка му да, то дет ма спъна. Да, който... Ето, гледайте. Чакай, камерата приближава. Ей, там. Гледайте, то ма спъна с таблета, майка му. Сега ще да го паста. Не. Пак, майка ми. Пак паритна. Пак паритна. Извинете, че той спира клипа, но пак ме ритна. Ай, се умяваш. Пак ме. Да ми се върнем след малко. Така, върнахме се. Четири камера. Са върнушки. Давай. Какво да направим? Ота фачека, болен. Имам наркотици. Ама майка ми. Така, върнахме се. Не съдя. Той е луд. И трябва да има червен картон. Кой иска червен картон? Аз не съм луд. Аз съм майкът. Аз съм майкът. Ето го шута на лява. Така се опитам като ме дадат команда, вкарам гол. Не може. Това беше, нали? Чао. Аз съм